Здравейте, артилерията! Ето ни този понеделник. Деня след матча с Манчестър Сити. Въобще толкова много теми, толкова много неща. През седмицата имаше и Шампионска лига. Тук сме с Илия Атанасов, който, вярвам, мнозина от вас познават. Илия е коментатор в така телевизията, която излъчва мачовете от английската висша лига и не само. Така че, Илия, здравей! Много се радвам, че си с нас точно днес. Здравей на теб, Юли, здравейте и на всички фенове на Арсенал. Аз също много се радвам, много благодаря за поканата. Признавам ти, че с огромно удоволствие приех и голяма изненада, когато въобще я получих, реагирах, но много ми е приятно, че съм тук и много благодаря, че имам възможността да говоря за Арсенал извън ефира на телевизията, защото, както се казва, тук можем да сме една идея малко по-фенски настроени, така че още веднъж много благодаря, много ми е приятно, че съм тук. За нас истинско удоволствие. Да, разбира се, тук имаме пълна свобода и така, сме свободни да изразяваме мнение, така че съвсем свободно водим този разговор. Преди да започнем обаче, понеже така, много, много интересни неща има наистина за говорене, искам само, скъпи слушатели и зрители, да ви поканя на футболния турнир, който се провежда от едни дами, така, любителки на футбола. Той е футболен, демонстративен турнир, разбира се, абсолютно благотворителен. 4 отбора ще има, като ще играят помежду си, ще има мъже съдии, които така ще има светско присъствие, така да го кажем. Ще се събират парички, които, разбира се, отиват в фондация Злато, която осигурява подкрепа в болнична среда на деца с онкологични заболявания. Турнира ще се проведе на 15-ти в неделя между 1 и 3. Само секунда да видя къде. Улица Черковна, 95. Добре, така ли, че ние нямаме проблеми, нямаме ограничения. Понеже се казва Winbet Sport and Event Center. Така че заповядайте наистина, защото фокусът е към осигуряване на проследяваща грижа, медицинска и психологическа, понеже се има грижа за децата и след, дай Боже, живот и здраве, когато всичко отмине. И така, така че заповядайте, ето и самият и аз мисля, че ще успея да мина между 1 и 3 в неделя на 15-ти, така че ако нямаш ангажимент и си добре дошъл да се включиш, ще има много. Така, ето аз ще съм там, Гилана ще е там, Александър Костадинов, Явро Кръстев, въобще ще има много интересни хора, които ще можем да си поговорим и да обсъдим някои неща около любимия ни отбор, пък и не само въобще около футбола. И така, благодаря, да, беше важно да направим този анонс, понеже тия теми са важни и е хубаво, знаем, Арсенал България обича да помага. Но дай, разкажи как ти спомена, как се събуди тази сутрин. Аз също имах такова с... Освен, че детето ме събуди, но то беше и такова едно хубаво, красиво събуждане. Да, абсолютно. Преди алармата се събудих, което по принцип ми се случва рядко, да си призная съвсем искрено. Нормално, може би, от гледна точка на това, нали, че моята работа понякога изисква късно прибиране след 12 часа и така нататък. И съответно става, ако се разчита, е малко по-сложен процес. Може и малко така да говоря още леко полузаспало. Надявам се, че е отминало благодарение на кафето. Но събуждането беше наистина преди алармата и само като се събуди такова се усмихнах и си казах, ей, бихме Манчестър Сити, това е много яко усещане, което наистина е, нали, не ни се случва чак толкова често да го изпитваме последните години, обаче като дойде момента, в който Арсенал да спечели, просто става едно много приятно усещане за всеки един привърженик. И аз, понеже гледах мача на запис снощи, постарах се да се опазя доколкото мога от резултата, не можах да се опазя, знаех какъв е резултата преди да видя матч, обаче не знаех кога пада гола. И беше цялото такова едно средно положение, обаче ставаш на моменти в някои ситуации, нали, заставаш пред телевизор, почваш сега да си казваш, сега как ще развиваме тая атака, примерно, или тук трябва да внимаваме, защото Манчестър Сити владее, може да превземе някое пространство да вкара гол. Въобще, супер, супер готина емоция, въпреки че реално не гледах мача на живо. Хубавото беше за мен в случая, че не знам кога пада гола и много сладко се получи, като бихме с гола в края на матча. И цялото това нещо явно ще определи днешния ден, така че много съм щастлив от този факт. И деня започва добре, дано да продължи след така и всъщност всички нас останалите на Арсенал да ни чакат все по-хубави дни.
О, да, а сега още по-хубавото е, че и следва и пауза за националните отбори, така че тая емоция спокойно може да оставим да се разлее следващите 2 седмици. Така Абсолютно. че голям кеф. Добре, дай да започнем. Сега, ние ще си поговорим за теб, ще си поговорим за работата ти, защото тя е свързана с любимия ни отбор, въобще с играта. Така че въобще имаме много теми. Но след мач като вчерашния, прости ми, но да започнем от начало. Кажи, така коментир, после и аз ще споделя, но стартовия състав. Излиза стартовия състав. Аз това чаках много. В 5:30 вече, понеже нали, то автоматично ми изпраща съобщение 1 час преди мача. Да. В 5:30. Аз този състав също го гледах, понеже си, нали, върнах си мача на телевизията и всъщност се оказа, че стартовия състав го виждам, гледайки терена първите секунди на мача. Вече с първи съдийски сигнал, буквално така се получи командата, че ме върна на първия съдийски сигнал и оттам почнах да гледам състави, гледам в един момент Жоржиньов, титулярен състав. Какво? Как така? Защо Жоржиньов? Какво се случва сега? Кой го няма? Почвам да гледам, търся. Ясно, нали, там положението с Виера. Търся Сак. Почвам да не виждам Сак, обаче виждам и Жезус и Нкетия. Чак сега, какво става тук? След това се замислям. Аха, ясно, той Сак, като го няма, Жезус е преместен на тази позиция. Въобще, адски нетипично ми беше изживяването на стартовия състав, защото иначе по принцип аз съм в момента, в който дойде 1 час преди началото на матча, първото нещо, което правя е, ако ще да коментирам друг матч по същото време, т.е. примерно в неделя в 4 часа българско време да има, както беше миналата седмица, като играхме дербито, ако ще да е такава ситуация, аз да коментирам някой съседен двубой по същото време, първото нещо, което ще проверя, винаги ще е състава на Арсенал. Обаче вчера не беше така, защото си бях решил, че искам да изгледам мача на спокойствие след това. И реално така научих стартовия състав, обаче много се изненадах. Първо много се изненадах това, че Давид Рая беше на вратата. Аз очаквах, че е Рамсдейл. Защото Рая имаше някои неубедителни моменти и срещу Ланс, и по принцип, може би трябва да кажа въобще откакто получи позицията. Аз ги харесвам и двамата ужасно много. Моля се, не ме питай за вратарския пост, защото там наистина ще говоря сигурно 1 час и половина и постоянно ще сменя мнението. Но първо да се изненадах от това, че Давид трябва на вратата. После вече малко съжалих, че Букайо Сака го няма в мача, обаче то се оказа, както се казва, за добро. И другото нещо беше Жоржиньо. Той е много интересен футболист, защото има страшно много качества, обаче има и много, много рискове в играта, които той носи. И много се надявам, че той ще успее да загърби тия рискове в един момент и че ще бъде адски полезен за отбора, защото е важно да имаме широчината в тази зона на терена. А с хора като Деклан Райс, като Томас Партей, тя изглежда подсигурена, обаче Партей доста често се контузва. Сега при Райс не е ясно какво ще е положението към контузии и така нататък. За сега изглежда много, много добре и историята му говори за това, че няма да има някакви сериозни травми, обаче е божа работа. Ето взимаш Юриен Тимбер и той е първите 20 минути и довиждане. Така че много се надявам да загърби тия рискове Жоржино, защото той има качество и може да бъде много полезен на отбора според мен. И, това бяха темите, които ми се откориха, докато гледах първите минути от двубоя. После вече почнах да изтръфвам с първите положения на Манчестър Сити мача, обаче някакси останах доволен. Останах доволен от състава, който видях като начало, защото си мислех, че на фона на съответните дискусии, които се водеха и преди това, ще може ли всяка да играе, няма ли да може и така нататък, аз останах окей с решението на Тета и си казах, то човек винаги знае какво иска да постигне в тия мачове, така че има някаква идея защо ги е пуснал тия хора на терена. Единственото, което наистина мога да кажа, че ме изненада, беше вратарския пост. Да, аз също, ако трябва да призная, като видях стартовия състав и леко, как се казва, дръпнах назаден, бях, ама чакайте сега. Значи, не се очудих на Сака. Да, мен дори по някакъв начин и вратарския пост не ме изненада, но подреждането на тройката отпред, т.е. най-накрая това, което знаем, едва ли не то, нали, Артета няма никаква представа, само ние знаем, че Жезус е играл в Сити и въобще може да играе в дясно. И ако има човек, който за сега е бекъп в мое лице на Сака, това би бил Жезус. Но в същото време Нкетя отпред. Отзад виждам Жоржиньо и съм. Макар. И Жоржиньо и Деклан Райс. Ама какво стана? И въобще е такова едно. И си казвам, чакай, чакай сега. Защо така? Какво става?
Ясно, Сака контузен. Окей, но разбира се, въобще вчера Артета, ако така генерално трябва да погледна, остави, че излъга, може би, нали, в кавички, учителя си, Гвардиола, имам чувство, че и мен, или може би дори би казал нас като фенове ни излага. Значи ние толкова говорим за то, що влиза, оня, що не влиза, то кога. За тия прословути смени, мисля, че след матча вчера просто ни затапи. В смисъл, ти в такъв матч да направиш тия смени и тия смени, четирите, четири от смените ти да направят гола, какво повече можем да коментираме? Абсолютно. Абсолютно, да. Това е много готино, между другото, защото показва, че вече имаш и някаква взаимозаменяемост на тия хора. Тоест, нали, имаш, гониш някаква широчина в състава и я постигаш полека-лек. Което според мен е много, много ценно, защото особено като имаш предвид, че играеш в Шампионска лига, се получава така, че на теб ти трябват хора, които да можеш да въртиш. Окей, не си Манчестър Сити. Но реално погледнато имаш хора, които могат да влязат на доста добро ниво на позициите на тия хора. Тоест, нали, с цялото ми уважение и любов към Роб Холдинг, вече резервният централен защитник не е Роб Холдинг, а е някой, да, който може да свърши доста по-добра работа в тази зона. Иначе Холдинг много си го обичам и си го уважавам и си го ценя, особено като и англичанин. Но да, реално отбора вече го надрасна на него. Та беше нормална тая сделка с Палас, дето се получи с него, но това много ми харесва, че в момента има премисляне за позициите и може би ти си прав, че реално единствения, който няма абсолютна алтернатива, равностойна, взаимозаменяна, както искате да наричайте, е точно Букайо Сака. Обаче има достатъчно хора, които могат да играят на тази позиция, защото и Жезус може да играе там, ако щеш дори и Тросар може да го преместиш там. Аз мога да кажа, че няма да се изненадам, ако видим и Рийс Нелсън в някакъв момент на тази позиция също. Така че да, да. Това с взаимозаменимостта, с широчината, наистина си е важна тема, което го зададе ти. На мен ми харесва, не знам, аз съм окей с тия хора, които играят. Включително и с Сенкетия. Дори смятам, че той, между другото, страда адски много от това, че хората го сравняват с Жезус. А реално не трябва да... Те двамата са много различни. Да. И всеки от тях може да е полезен в определени моменти. Просто в различни моменти, нали, и реално са, буквално са несравними. Все едно играеш два тотално различни стила в футбол, но не знам. Да, абсолютно съм съгласен. Но и присъствието им заедно на терена пък носи съвсем друга динамика. Абсолютно, но това да, е хубавото, да, че освен, че сме че хората имаме бекъп, има кой да влезе и е на същото ниво, той дори внася много различна нотка. Сега може би факт, че няколко мача минаха и по някакъв начин, не че съм забрал Мартинели и какво може, но някакси, как скочихме напред, но влизането на Мартинели, той като тръгна на тази скорост по левия фланг и ти си, уоу, чакай, ма той е толкова бърз, така движи и с топката в краката бърз, което е изведнъж, чакай, до сега това там го нямаше. Ма то пък имаше нещо друго, ма то също не беше лошо. И въобще е едно разнообразие и като игра, и като стилно, и като, как сега, по актьорски викаме, като средства. С различни средства постигаш една цел. Абсолютно, да. Изключително добре. Но да се върнем, само аз искам за началото, понеже ние Жоржиньо, особено срещу този гаф срещу Тотнъм, но Жоржиньо си е голям играч. Жоржиньо вчера много ми хареса как играе. Факт, да, че може би беше на, как се казва, на неговата си позиция пред защитата, без да трябва да ходи напред, защото това пък правеше Деклан Райс, въобще бяха добре разпределени, но Жоржиньо беше много стабилен и много, бе така, много, много добре. Много добър, да, и въпреки това, че беше с жълт картон, пак остана много стабилен и много спокоен. Тоест той не се притесни от това, че е получил картон, че в един момент увисва, нали, да, за това да бъде, да, да бъде изгонен. Ние сигурно и за това ще кажем някоя дума, ама реално аз съм често ти казвам, бях скептичен много, между другото. Когато Арсенал го купи,
бях страшно скептичен за това, че този трансфер на мен ми се струва абсолютно излишен. За какво ти имаш Партей, ще взимаш така или иначе лятото Деклан Райс, имаш, нали, варианти с Мохамед Елнени, който като се оправи, пак е някакъв вид опция за, за тази зона на терена. Ако трябва, мога да набуташ и Фаби Виера дори, или Емил Смитрол да играе в това положение, така че все някой, нали, там можеш да караш да играе. Но като го привлякоха, се замислих за нещо друго. Артета вече беше направил един опит да вземе Жоржиньо, не знам дали помниш. Имаше едно, мисля, че беше зимен трансферен период. Трябва да беше зимен трансферен период на един май дедлайн дейс, да го вземе, и те му казаха не. Имам някакъв такъв спомен. Ние... Тоест това е примерно половин или една година. Ние не го взехме точно на... или лятото го взехме. Що спомня, че май точно го купихме зимата. Значи може да е било лятото примерно да се опита да го вземе, или година, цяла година преди това. Нещо подобно беше. Но това със сигурност сега беше втория опит. Втория опит сега беше на Артета да го вземе, и си казах, добре, дайте така или иначе, този човек прави очевидно чудеса с отбора, знае какво иска да извлече от тях. Явно е, че има някаква цел да привлече Жоржиньо, защото втори път отива да го иска и този път го взима. Тоест, явно щеше да има нещо, което да върши работа, и то деца вика свърши работа. Ония гол с Астън Вила беше за чудо и приказ, нали? И освен това има и моменти, в които играе добре. И то много. Но такива индивидуални моменти на грешка, те са според мен нормални. Включително и това с Тотнъм, просто защото ролята му го изисква. В един момент той трябва да рискува, защото той харчи огромен ресурс от енергията си, за да може да пресече подаването, да отнеме топката, да спре атаката на съперника, и след това най-простото нещо, което трябва да направи, той трябва да даде някъде настрани или пред себе си. Проблемът е, че в един момент интензитета му се натрупва явно и става малко по-сложно да го направи то пас, и понякога бърка или се забавя малко много и му отнема, както беше с Тотнъм въобще. Но генерално погледнато, за мен той е добър футболист, и аз съм всъщност съм доволен от този трансфер. Въобще не ме е срам да си призна, че ме опровергаха ръководството с първоначалните ми очакване за това какво ще има като продукция. А те, честно ти кажа, доста често правят така. Аз в началото винаги съм тръгвам много далече, много такъв скептичен, много премерен, и накрая всъщност съм доволен и щастлив от това, което се направи, защото обикновено надхвърля моите очаквания. Не знам при тебе дали е така. Не, абсолютно е така. Аз даже, и особено ето и след вчера, както споменахме и с стартовия състав и с смените, то вече е срамота да кажеш нещо и да се усъмниш по някакъв начин, защото те абсолютно. На момента идва човек и ти казва, не бе, чуйте ме, повярвайте ми, не дейте така. Ама аз си го представя, че всеки път да ти казва добро, дали ето, не е тук по нас. Ето, видяхте ли, така, спокойно, да. Искам само да сте добре и да сте спокойни. И просто... да вярвате на процеса, както се казва. Абсолютно, но, да. Аз забелявам нещо при Жоржиньо много интересно. Имам чувство, че той колкото пъти е почнал титуляр, прави добри мачове. А някакси включването му от пейката винаги се леко... Има някаква игра, нещо там се получава. А винаги някакси като си почне от начало, като си хвана нещата от самото начало да си ги изгражда. И имам усещането, че винаги има разлика. Но да вървим нататък, защото започнахме леко... паникьосано, първите 10-15 минути, там Деклан Райс, а той, значи този човек, първо, аз вече не знам, всеки епизод говоря за това, но аз наистина, аз грам не съм фен на тия DC, Marvel, ала-бала, обаче, този човек, ако има за мен някой от Marvel вселена, някой такъв, не знам, Тор от Marvel ли е, кой ли е, имам чувство, че сме го взели него, разбираш се. Този човек е някакъв бог. Аз не знам, абсолютно. Изключителен играч. Аз не мога. Всеки матч гледам и дори имам почти всеки матч някакви 5 минути, в които просто следя и го гледам само него. Просто го гледам. Как се движи, къде отива, как следва топката или въобще играта на къде, как се движи. Не знам, изключителен. Адски грамотен. Адски грамотен играч. Аз съм наистина шокиран, че, че успяхме да го вземе, и безкрайно щастлив. Даже вчера, между другото, като слушах Вики Врачев, моя колега, да коментира мача, той в един момент каза, чакай да го цитирам правилно, че започва да изглежда като същински обир попладне, или като кражба попладне, нещо такова каза, за това, че сме го взели само за толкова пари. Само, нали, за толкова пари. След което някакси в съзнанието ми изплуваха уния думи на Анги Постекогло, на треньора на Тотнъм, като каза, нали,
Вие взехте Мадисън там за 45 милиона, това, нали, барган ли е? Той каза, как така, бе, това са 45 милиона, нали, не знам в какъв свят живееш. И автоматично някакси след това се появи отговора, и в света на Арсенал, бе. Той си е точно за света на Арсенал, това момче. Деклан Райс и идеален, просто е фантастичен футболист. Аз винаги съм знал, че той има огромни качества в West Ham, това, което сме виждали. Сега ми се струва, че в Арсенал съм много по-прецизен, защото той в West Ham беше всичко. Той беше и дефанзивен халф, и човек, и бокс-то-бокс полузащитника, и човек, където да отива напред, нали, да гради атаката, защото в един момент там изпаднаха в лоша форма хора, като Лансини, като Форнал, да не ги редиме тях всичките. И той правеше всичко. А тук в Арсенал в един момент попаднаха половината от тия задължения, и той изчисти играта си още повече. Сега не казвам, че е точно дефанзивен халф или че е точно еди си какво. Това си е работа на Артета, той държава каква да му е ролята. Но имам чувство, че някакси като му паднаха половината отговорности на Деклан Райс, той се фокусира върху това, което трябва да прави конкретно за плановете на Арсенал, стана още по-изчистен и още по-добър. И той изглежда безгрешен, по-по да не съм уроки, както се казва, но в момента изглежда абсолютно, абсолютно безпогрешен и колкото и странно да звучи, ми обир си. За 100 милиона такъв футболист. Не, направо си изглежда за безпари. Вече си вдигна цената. Да. Нали, има това са от тия трансфери, дето си кажеш, тия пари има смисъл да ги дам до последната стотинка. Аз даже, не знам, на мен даже ми е още по-впечатлящо, защото да, аз не бих, все едно не, че, защото ако е безгрешен, а той най-безумното е, че прави някаква грешка и след това отива и сам си я поправя. И сам си я поправя. Което е изключително. Прави, да. Примерно, грешен пас и някой, тръгват натак, той отива и си я прибира и пак тръгва напред. Его, вчера точно направи един пак грешен пас не настрани или какво даде точно и дойде някаква атака и аз такъв, то не е точно ти, не е точно ти. И той, дали беше същата атака или кога, и я изчисти от гол линията там с глава. С глава. И ти си такъв, то човек е. Но да, окопитихме се, тръгна мача, леко взехме топката. Започна надлъгването вече на притежанието. И дойде в 30-та минута. Аз не мога вече. Както те много хора и това вече става като генерален рефрен. Той е и от треньори, и от фенови, и от всички. Аз вече нищо не разбирам. Така, аз вече не знам кое е, какво е, кога е, защо е. Но така де, аз не мога да разбера. Добре, ти си искал да играеш с топката. Тоест имаш, искаш да стигнеш до топката, ама то вече, ти кога не искаш да стигнеш до топката, за да му изчупиш глезена и да стане фаул. Но, да, както и да е, смисъл, ако не беше и второто положение, а беше само това, сигурно нямаше чак толкова да се впрегнем. Но то на два пъти... Но... И то за толкова кратък период от време. Да. Помежду им. Ами, виж сега, аз тук малко идва пипкавата част. Защото аз мога да разбера защо първото не е червен картон. Искам да е червен картон. За мен трябва да е червен картон. Защото този начин, по който го атакува с бутоните в глезена, си е опасно. Но реално, сега трябва да изпадна малко в някакви детайли, може би, което сигурно ще стане скучно на зрителите, извинявам се и на слушателите, извинявам се за което. Но реално по буквата на закона ти трябва да имаш някакво решение на терена. Съдията казва, за мен това е жълт картон. Защо е жълт картон, тук не коментираме. По-скоро имаме, нали, взимаш това, че имаш решението на съдията на терена. След това, съдията горе на монитора трябва да види и да каже, тук категорично ли бърка моя колега или не. Кръка на Ковачич намира кръка на кой беше? На Райс. На Йодегор ли беше? Да. Забравил съм. Често казвам, забравих, защото аз повече бях фокусиран върху начина, по който той е влизан, не гледах толкова на кого влиза. А кръка на Ковачич влиза в кръка на играча на Арсенал, с бутоните обаче залепен долу, т.е. на нивото на глезен и под нивото на глезен. Mm-hmm. И поради тая причина съдията горе не може да каже, това е явна и очевидна грешка, той и сега трябва да го кажа, ходи да гледаш, нали, положението за червен картон. Същото нещо, ако беше свирил директно червения картон долу, той сега ще гледа и ще каже, ами,
тук пък има бутони, нали, агресивно подхожда, не играе с топката, и може да го свири като червен картон и не мога му кажа нищо, нали, няма явно очевидно. Тоест, нали, много адски нюанс, адски нюанс е работата, да. Обаче е много, много важен. Аз смятам, че има нужда от ВАР, по принцип. Не харесвам начина, по който се прилага на моменти. Смятам, че има много неща, които трябва да се подобрят в него. Но повярвам, аз гледам и мачове в Championship, които по принцип я нямат системата. И там на какви неща съм ставал свидетел, не мога да си представиш. Така че за мен, нали, аз виждам позитивите от това да имаш и да го нямаш, защото гледам и такива мачове, в които го има, и такива мачове, в които го няма. И повярвай ми, помощта от VR може да е огромна. Въпросът е в начина на употреба. Иначе конкретно за Ковачич. Искам да е картон. Като фен искам да е картон. Като коментатор, нали, който се занимава с футбол, мога да разбера защо не го гони и за второто положение, това вече говоря. Защото е решил, виж какво, аз ти дам шанс, обаче направиш още един фаул, сял. Тоест, прави един фаул, прави втори фаул, казвам на картон си, последно предупреждение, на следващия фаул. И тук, между другото, е момента на Гвардиола, защото Гвардиола, ако не го смени, рискува адски много. Mm-hmm. Буквално той на едно побутване, съвсем елементарно побутване, той ще е изгонен. А Гвардиола го остави примерно до средата на второто време или къде, което е във смисъл, това си е иска. Но можеш ли да го изгони? Не казвам, че не можеш да го изгони. Казвам, че няма вариант, в който да не го изгони. Искам да го изгони, но мога да разбера защо не го изгониха. И малко маят, защото щеше да направи сигурно задачата на Арсенал някакси по-лека, обаче кой знае, то понякога срещу 10 е по-трудно да вкажат, колко срещу 11. Так му това щях да кажа, то не се знае, понеже виждам, има отбори, които с Ливърпул, според мен имаше, да. В момента, в който оставаш по-малко и като че лидва една друга енергия овладява отбора и вече става дори по-трудно. Да. Добре, стигаме до въпросните смени. Там аз, да, как ме то няма какво да кажем, всичко на време, всичко много приятно, изкара си Жоржиньо вкара, изкара Нкетя, Милия, как излезе, той всеки път, аз наистина уважавам и ми харесва хъса му да иска да направи нещо, да. Като го изкарат и той пак някакси все едно не се, нали, не е вкарал гол, пък са, каквото и да си говорим, колкото и, нали, да е полезен, като си център нападател и не вкараш, то някакси не, и го виждам как му е... излиза и просто чета по лицето му какво се случва. Но пък ето, че и особено първата смяна, аз наистина Мартинели, то човек, той път някакси полетя. Както и то Тумиасо. Тумиасо е, то наистина то къв сумора е, пати пич. Той просто влиза и дори да почне и се хвърли, и винаги се раздава на 200. И е... То това е, там е заложено, това е по ДНК, по разбиране, по менталитет, по там далеч на изток, просто като хора, те са някакъв наистина тотално различен свят от нас. Ние тук в Европа си мислим, нали, че има разлика между мисленето в Източна Европа и мисленето в Западна. То има, то е ясно, че има. А в Америка е птем. Но това в далечния изток, какво нещо е просто на тотално различно. Те разбирането им за елементарни неща от ежедневието са тотално различни. Нали, не искам да казвам сбъркани или правилни. Но начина, по който тия хора разсъждават за живота и въобще за ежедневието, за проблемите, за всичко, за хората, тотално няма нищо общо с това, което ние си мислим тук. Така че това е много хубаво, че имаме такъв човек като Томи. Аз съм много доволен от него. Има моменти, в които е показал слаба форма, и моменти, в които са ни вкарвали голове заради него. Обаче това е и много важен момент на психика, защото ти знаеш, ти си дошъл, защото е трябвало да дойдеш в този момент, на отбора му е трябвал човек, след което вече почваш да се бориш за позиция. Обаче къде да се бориш? Ти с Бен Уайт ли да се бориш? С хората в центъра на защитата ли да се бориш? С Зинченко ли да се бориш? Или евентуално с Тимбър, като е здрав, нали? И в един момент то става... Аз по-скоро май съм резерва, обаче какво това? Аз трябва да си играя на моето си ниво, да си давам максимум от себе си и да показвам на тия хора, че има място в състава, а не съм просто някакъв там ротационен играч, дето да обере някакви минути, като някой се измори или нещо такова. А той напротив иска си момчето, плюс това се бори за националния отбор, не е национал. И там това е въпрос не на честа, на следващото ниво. Така че много, много съм окей с неговото представяне. Въобще супер играч. И по-интересното е, че то тия хора, които може да ги ползваш навсякъде.
и отляво, и отдясно, и в центъра мога да играе, той е висок. Това е супер полезен играч за Арсенал. Аз съм много доволен на този трансфер, дето имаше. Обаче те върна на картона, ако ми позволиш. Защото на мен ми липсва, заради годините вече на работа, те не че са чак много дея, ама пак заради годините на работа на мен ми липсва чисто в такива ситуации, чисто фенското усещане. По-скоро ми кажи, нали, ти като човек, който гледа мач отстрани и не е ангажиран с това, че трябва да си каже тук, нали, мнението по-скоро, как да кажа, професионалното мнение, а трябва да си чисто фенското, искам да ми кажа. Как ти го видя, как го усети, как реагира на това цялото учение? Така, значи, както аз ти казах, аз имах представление, малко така сложно го гледах до началото на представлението, след това успявах тук да ме да погледна нещо. Честно казано, втората ситуация аз съм я изпуснал. Втората ситуация не съм я видял. Но дори и само първата. Значи, като в реално време, когато стана фана, и аз казах, окей, малко по-грубо влезе, но там жълт картон и продължаваме. Дават първи запис по повторението. Да. И го дават от вътрешната страна. Някакси крака и как влиза от вътрешната страна. И си кажеш, уф, тук направо си е за... Тук може да поспорим. Окей, може... Смисъл, спорна ситуация. Може да го свириш, може да не го свириш. В момента, в който дадоха камерата отвън, и ти виждаш как влиза и как му се мести, ама буквално му се чупи глезена на Йодегар, и аз бях абсурд, това е чист червен картон. Смисъл, конкретното повторение и камерата, то факт, че на лица, деца вика, снимал съм кино, да знам как може да повлияе, но пък, нали, това е смисъла, да имаш различни гледни точки, да можеш да го погледнеш и оттам, и оттам. В реално време си казах твърдо, на първото повторение от вътрешната страна на крака си казах, тук е много сериозно, да, и вече над външната камера, от външната страна, то се вижда, той така му чупи глезена, че ти си абсурд. Смисъл, това е директно. Та това ми е някакси от фенска, защото пък и аз, разбира се, вече от толкова патена и особено от тия, да, от правилата и така нататък, и някакси много се пази от това просто да се хвърляш емоционално и да кажеш, абсурд, това тук го свири или така нататък. Да. И гледам някакси да се поставям, да не съм толкова твърда. По-скоро да гледам рационално, отколкото емоционално, но просто да, вчера ти е повторение. Съгласен съм, да. Но пък не съм видял и второто. Да е, ако бях видял втория случай... Второто ти кажа не е много различно. Второто ти кажа не е много различно. В смисъл, има топка подадена в центъра, мисля, че беше към Райс, не съм убеден. Той тръгва да угони, влиза му на шпагат, не играе с топката, защото нашия вече я е отиграл и контактът е пак долу в кръка и си сериозен контакт. Да. Хем не е чистият категоричен абсолютен жълт картон на света, хем обаче, като знаеш какво е направил преди малко, че са го пожалили един вид, си кажа, тук трябва да му го дадеш втори жълт картон, защото ето той преди малко му се размина, нали, ситуацията, сега пак прави същата глупост, ми изгонил, като ще прави глупости. Да. Така че, нали, ти казвам, аз като привърженик искам това да е картон, но на мен е такова ми е естеството на работа, че аз трябва да намеря аргумента, който съдята използва и да разбера защо го използва. Защото това няма да е еднократна ситуация. Това ще са положения, които ще са принципни решения от тях. Трябва съм да нещо мисля, че съдиите имат някаква умишлена тенденциозност към един или към друг отбор, макар че никога не знаеш. Нали? Това е такова ми е моето възприятие по-скоро, ама те да знам. Това за съдиите е дълга тема, е право безкрайна. Да. Как се казва, да си играем добре пък. Точно, да. Въпреки, че не е да не може, въпреки, че играеш добре, да направиш така, че да не си вземеш. Значи, това е, да. Но и лошото, знаеш ли кое е? Защото, аз съм окей, ако няма червен картон. Обаче в един момент седиш и кажеш, добре, те колко такива червени до сега дадох? Колко? Много. Това е проблем. Това е проблем, всъщност. Да. И ето тук идва проблем. Дето, говориме да свирят по един и същи начин. Добре. И стигаме до... Как това пасна Партей? Толкова дълъг, директно. Томиасо, сваля, Кай Хавърц. Аз още тук бях. Човече, бия.
Даже от въздуха си представях. Да, и да. Просто, да. просто я би. Не, той я даде и Мартинели. Въпреки, че Мартинели много хубаво я завъртя и ти още тогава си кажеш, влиза. Тя просто влиза. Виждаш как аз после на повторението видях, че може би тя е във вратата, но може би вратаря можеше да я извади. Щеше да, щеше да я хване. И жив и здрав да е Нейтан Аке с, с косите така. Хоп! И сам, ма така хубаво си я завъртя. Красота! Красота! Абсолютно. То беше ясно, че нещо такова трябва да стане, за да... Дали, трябва, в смисъл, един от два подбора трябва да извади малко късмет, за да, за да бие другия, защото реално матчът беше доста равностоен. Имам да, предвид да, да. Това, че окей, те, че нямаха положение от четвъртата минута до края на матча грубо, нямаха факт, за което е вълна нашата, но и Арсенал не бяха с най-чистите положения на света. Не бяха някакви от голения те да ги кажат. Тоест матчът ти беше тотално равностоен, с моменти отделни епизоди в матча, в които ту един има предимство, ту другия, ама, ама няма доминация. Аз не мога да кажа, че от това, което видях, аз не мога да кажа, че някой е доминирал над другия. Не, не знам, може би хората ще пишат после и в коментарите ще кажат те как са го видели мача, дали са, дали са видели някой да, да надиграва тотално другия. А, но много се зарадвах, защото този късмет на Арсенал му бягаше последните, последните мачове, края на миналия сезон, ако щеше и много други, други моменти, и Арсенал си го заслужаваше. Аз много съм доволен, че точно в, в такъв важен ключов матч, в който до сега почти никога не си имал късмет, сега дойде късмета на твоя страна и ти донесе, донесе шанс за трите точки. Иначе тия пасове, дето Томас Партей ги прави, той по зрение на време ги прави, не ги прави вини. Между другото, Бен Уайт прави такива пасове диагонални, дето са много ми пълна душата. А, но този пас, конкретно вчера на Партей, ми, ми заприлича много на ония пасове едно време, дето ги даваше Алекс Сонг на, на Ван Перси. Не знам да ги помниш. От центъра взима една такава дълга топка до наказателното поле. Но Перси само я гледа. Тя му идва в един момент и бам се едно докосване и я вкарва. Нали, върху беше вкарал супер такъв гол. И на кой ли още не дете се вика. Но тоя пас на партия някакси ми напомни за ония годините на, на Алекс Сонг в средата на терена. Аз по място си признавам, че май го виждам за първи път наказателното поле. Хем гледам огромна част от мачовете на Арсенал. Не всичките, не мога да ги гледам всичките, но, но, но много голяма част от мачовете на Арсенал ги гледам. Бе, майко ми, аз извън статично положение по фора, не съм го виждал в, в наказателното поле. Какво правеше там, как ти сникна там? Аз даже първоначално си мислиш, че е Хаверц, защото някакси те и двамата да, са... На, на физика Хаверц, има някаква... някаква много висок, аз не знаех някакси наскоро да, покри, да. На шампионска лига ли като минаш и си към, ай, то пиче, ама той наистина е много висок. Висок е много, да. И да, в същото време и Томиасо е висок и затова някакси първоначално си към, ах, кай Хаверц си овладя. Да, да. И сега, окей, вкарваме, велико, целият стадион, аз как съм се радвал без да издам и звук, това само аз си знам, защото едва ли не съм на сцената гледам матча, но след това, според мен, ние също някакси да вкараш на Манчестър Сити и след това да вземеш топката и да си овладееш играта, някакси, аз даже тогава вече беше, как се казва, после вкуса, като ти остава, като остава така, ма толкова да. Хубаво. И няма паника, няма да им дадеш топката, те да те натиснат последни 5 минути, не. И там ми направи едно много хубаво впечатление. А, даваме я на Рая, Рая с някакъв гениален пас. А то беше много смешно, защото той първи отдаде отляво на Мартинели, после в центъра на Кай Хаверц и накрая я фърли на, на дясно към... Още беше Габриел Жезус. Те някакси, особено Кай Хаверс в това отношение е цар да, да я овладее някакви такива безумни топки. Връщаме я пак към Рая. Рая пак я изнася напред. Yeah, пак и я беше изнася. Като едни вълни е такива, дето пускаме я напред, овладяваме я, връщаме я назад. Той я хвърля напред, овладяваме, което беше впечатляващо просто. Да, да. И някакси... Нямаше нито едно, аз не помня даже така да са нещо, да са имали по-опасна атака или нещо след нямаше, нашия гол. Нямаше, да. Даже тук ще допълня думите за, за Рая. Имаше една ситуация, да после я видях. Там някой от тя, от Ман Сити или от Би към него, какво стана там, някакъв по-анемичен удар ли беше нещо такова и той в един момент спира топката и само почва да, да, да се дърпа назад към аутинята, за да бяга от тях и да чака някой да го пресира. Тоест да, да... Това беше продължението, чак на края на продължението, последната минута май беше. А, дърпа се такъв назад към аутинята, само и само нали, да, да, да чака някой да тръгне да го пресира. В това време
двама защитници на Арсенал почват да застават така около него, като някакъв вид щит, нали, да пречат тия дето да го пресидат, само и само да точат часовника. Но, но и това го има. Тоест, тук имаш вече зрялостта, нали, на това да, да тръгнеш да се дърпаш, после да тръгнеш по, към другия край на наказателното поле, нали, с, с дрибъл на, на, на вратаря и накрая вече като дойде още някой, тогава да си, да си я хванеш топката, без да, без да рискува. И това ще ти кажа, че Арсенал поведе в резултата и остана адски зрял до края. Не беше като, примерно, миналия сезон имаше един матч с Саутхемптън. Саутхемптън? Саутхемптън, май ни биха 3 на 2 или нещо. 3 на 3 свърши. 3 на 3 свърши. 3 на 3 свърши? Да, 3 на 3 свърши. Те, какво беше там? Те някои останаха с човек по-малко. А, не, бъркам се с матча с Фулъм този сезон. Упусти говоря, но, но той, този с Саутхемптън също е добър пример. Но така или иначе, бъркам се с матча с Фулъм сега. Ти ги повеждаш в резултата. В един момент те, те са и човек по-малко и накрая какво се случва? Ти повеждаш и казваш, ето вие топката, ние, ние си свършихме нашата работа, вие сега играете, ние ще се защитаваме по 10 минути и накрая нормално. Един корнер ще стане. Една контратака ще стане и ще ти вкарат. Тук вече я имаше тая огромна, огромна зрялост, която много исках да видя в Арсенал. Тоест, Арсенал е надраснал тия мачове, дето миналия сезон му костваха накрая титлата. Арсенал е надраснал това, че, нали, някакъв вид комплекс има от Манчестър Сити, защото не може да го, да го надиграе и да, да го бие в толкова и толкова мачове. Озрял е този отбор, пораснал е този отбор, де пред очите ни е пораснал, заедно с самия Артета, и прави така, че да, ти, да те накара да си, да си кажеш, абе, този отбор големите мачове мога да ги взима. И като си вземе големите мачове, знае как да надиграе и другите отбори след това. И реално погледнато изглежда, изглежда много добра позиция за, за, за сезона. Защото ти вече са ти минали матч с Манчестър Юнайтед, минал ти е матч с Тотнъм, минал ти е матч с Манчестър Сити. Това са много голяма част от важните конкуренти, които трябва. Окей, с Ливърпул матч ще е много интересен също. А и сега гостуването на Челси. Ние подценяваме Челси, но Челси... Да кажа, и следващия матч ти е с Челси, защото те пък точно са тръгнаха някакъв подем да правят играта. Точно, имаш чувство, че леко отлепят и... Да, да. И ще е много интересно това. Аз се си мисля, че не може да ги биеме Челси, защото още са малко така... Дори с този подем са и малко хаотични в някакви моменти. Сигурно. Макар че там този Стърлинг играе много силно и трябва да се вземат някакви мерки срещу него. Но ето вчера аз за пореден път се убеждавам, че Салиба е... Ще ти прозвучи сигурно смешно или коено баш фенски изхвърлящо се, обаче аз това мога да го защитя даже и в ефир, като съм мога да защитя подобна теза. За мен Салиба реално е най-добри защитник централно в момента в лигата. Няма Ван Дайк, няма, те да знам, Лисандро Мартинес, ако искаш, или Хари Магуер се тая. Аз мога да си позволя да твърдя, няма даже и Рубен Диеш, да си позволя да твърдя, че Салиба е най-добри централен защитник в лигата. Според мен въобще не е толкова нито фенски, нито аз съм абсолютно съгласен. Да. Салиба и другото, е... което този пич, дето е в Манчестър Сити и Жереми Докю, много ме кефи мъжук. Той е супер агресивен, стопката, много, много готен играч. Ми вчера той няма едно минаване през Бен Уайт. Да. Мисля, той няма едно през Бен Уайт. Аз даже днеска видях една снимка, как Бен Уайт ме прекарал топката през краката, май на него точно беше. Там в социалните мрежи, нали, има такива страници в Facebook на фенове на Арсенал, дето качват разни мемета. И коментара към снимката беше, само аз ли ахнах толкова, колкото когато вкарахме гола. Нещо е такова беше, как Бен Уайт прави някакъв вид през краката на съперника. Аз съм някакъв еба, котирато на това топа. Но реално погледнато, индивидуалностите в този отбор в момента са супер готино ниво. Аз съм много приятно впечатлен и смея да твърдя наистина, че те имат хора, които могат да претендират за това, че са на много високо ниво. Сега естествено феновете на Ливърпул ще кажат, абе, ти лути си как така говори за Бен Уайт, като има Трент Александър Арнолд, като има Рийс Джеймс с Челси, така нататък. Ми, Бен Уайт е супер стабилен. И в двете фази на играта. Айде, Трент хубав, атака е топ. Ама да, в защита не го вижда. А как въобще... Да, Рийс Джеймс, аз също много го харесвам. Рийс Джеймс,
Той... Е, да, ама перманентно контузен. Да, да, не... Е, какво си, извинение. Аз даже, смисъл, мен, защото много ме кефи, Яре, тук леко намесваме фентазито. И аз всеки път на фентазито, братче, го чакаш, защото знаеш, че носи точки и в атака, и отзад е добър, и чисти мрежи, и е супер. Да, да. Обаче той постоянно няма никакъв шанс. Не го няма, да. Така че... Да, от тази гледна точка, даже и това, че Стърлинг и Челси са в някакъв вид подем, не ме притеснява чак толкова много, защото имаш Бен Уайт, от другата страна Зинченко може да се справи, ако зависи къде играе Стърлинг, защото може да играе от дясно, може да играе от ляво. И... Абе, обнадежден съм и за този мач, така да се кажа. Аз между другото бях много пораженчески настроен преди Манчестър Сити. Аз бях някакъв мимо усещането, че ще ни бият. Питаха ме, колеги в редакцията ме питаха, нали ти какво мислиш за мача, и аз казвам, мисля, че ще ни бият. Гадно ми беше да го кажам. Честно, мислях си, че матчът е 1-0 за тях. Mm-hmm. Точно е така си го представях. Един с равностойна игра, без чак толкова много положение, нали, без някакво огромно надмощие. Но си мисля, че ще е за тях. Просто защото по принцип е все едно винаги за тях. И ти казвам, няма такова удоволствие. Това е... Не мога ми скриеш усмивката днес от лицето. И просто като се сете за това, което вчера изгледах, и също не пука, че беше на запис, повярвай. Беше да, много. Със сигурност. Да. Добре, а я да сега като приключихме, малко статистика, защото тя е прелюбопитна. Генерално. Значи, Сити са имали 4 удара, което е най-низкото от април 2010, когато отново е било срещу Арсенал. Как? И другото, още по-шокиращо, което аз не ми е правил чак такова впечатление, но последният удар от снощи в играта на Сити към нашата врата е било в 58-та минута. Тук идва друга статистика, прелюбопитна, на Салиба. Как е възможно? 100% спечелени дуели. 100%. 97% пас accuracy. Нито един фаул, което е... Как опазваш ти... И играеш срещу Ерлин Холанд, нали? Играеш срещу... Дето, нали, да... Няма да казвам, не се изхвърляме с... Нали, да го сложиш в малкия си джоб, този жаргон. Обаче, ти играеш срещу Ерлин Холанд, за когото всички твърдят, че е Господ Бог. Ти всеки един дуел му го взимаш, без нито един фаул дори. В смисъл... Извънземно представяне. Феноменален, да. Просто... Аз затова ти казвам, че имам тезата и уверено мога да я защитавам, че той е най-добрия централен защитник в лигата в момента. Да. Ох. Леле, 50 минути и ние само този матч. Това е велико. Ма не. Той е... Матч, така. То след... Да. Добре, а я, защото все пак, ето и ти каза, че си очаквал все едно да загубим, но то според мен е и на базата на... Разкажи с така доста обобщено с две думи за матча във Франция, който загубихме, и то след обрат. Там пък, защото и там, честно казано, се поразклатихме. И даже и аз леко бях, леле, ние... Това е много странно. Аз ето тогава също имах със стартовия състав. Викам, че това не е ли състава за Сити? В смисъл, как излизаме с топ, с първия избор навсякъде, и то такова. Все едно е... И беше странно. И въобще странен матч, наистина. Странен матч генерално. Не мога да го опиша, честно ти казвам. Не мога да го опиша и... Може би тук ще си използвам думите на Артета, че... От началото на сезона, нали, Арсенал се опитва да печели всеки матч и гледа, когато знае, че не, когато види, че не може да спечели, поне да не го губи. И реално единственото изключение е този матч в Франция. Тоест, аз по-скоро съм склонен да вярвам, че това е някакъв вид изключение от правилото, отколкото някакъв вид обичайно повторящо се действие. Тоест, нали, след матча в първенството, който ти е важен, следващия да ти е в Европа и да имаш проблеми в него, да го недооцениш или нещо подобно. Не знам, наистина нямам отговор на това какво се случи в този матч. Да ти кажа, аз даже такъв оптимистично погледнато,
ще кажа, че този матч може да отмени здравословните загуби. О, които да ти кажат, абе, чак сега, тук не си на FIFA, нали, или на Football Manager или нещо такова, дето после, като паднеш, а чак сега ще върна сейфа назад, ще рестартирам, ще изиграя матч отново и ще го печеля. Нали, нямаш го това и реално в съзнанието на играчите трябва да е ясно, че имаш 90 минути. То, и че е ясно, но идеята ми е, че като минеш през такива 90 минути, в които си ги загубил без реално да е трябвало да ги губиш, защото си бил по-добри от това отбор на терена, идва един момент, в който ти си кажеш, това няма да го отпусне пак да се случи. И взимаш, нали, има теория, има приказка, че един отбор, грамотен, добър отбор, нали, силният отбор, той не може да губи. Той или печели, или се учи. Това, между другото, много интересна теория. Бой Борисов ми я разказа и е много, и даже да споделя и в коментарите сигурно и ти си чувал. Да, да. Тя е на Артета. Но, да, в смисъл, той ми е споделен, но реално е на Артета, наистина. Но тая теория всъщност може да я приложиш точно в такъв тип, в такъв тип матч, като то с Ланс. Окей, не го спечелиха, обаче ще си направят изводите сега бележка по бележка, какво, къде, как и защо се е случило. И ще знаят, това получи, не. Така че аз наистина съм окей с този матч. Нищо, че е загубен. Аз вярвам, че от него пък са се извлекли допълнителни други позитиви, които не можеш да ги извлечеш от победата. Да. Добре, дай вече да така на чисто, след като сме си изказали всичко, да започнем все пак да обърнем малко внимание на твоята прекрасна особа, защото наистина сподели ти кога. Моля ти се. Ти кога започна да се. Така, остави Арсенал, кога започна, понеже работата ти е. Все пак ние като футбол и фенове гледаме футбол, слушаме коментари. Да. Кога започна интересът ти и въобще любовта ти към журналистиката и по-специално към футболната такава? Към журналистиката някъде в 11-ти клас сигурно ще да бях. До тогава се си мечтаях, че ще стана адвокат и че ще снимам собствена кантора, защото четях много книги по това време на адвокатска тематика, гледах много филми, там и Джон Гришъм и на Майкъл Конър и въобще супер мъжу, супер автори двамата и много филми такива гледах и сериали. Супер много подобни неща и си викам, това е за мен идеално, аз съм такъв бъбривец, мога да говоря спокойно пред хора, ще убеждавам, ще показвам тези и така нататък доказателства, ще анализирам. После се замислих, тя България ситуацията е малко по-различна като правна система, нали? След това се замислих, като се разходиш е така в София, ми бая честичко ще видиш някъде, я нотариус, я адвокат, я нещо подобно. Свикам то, чак толкова много работа май няма да има за тия хора, ако нямаше някакви връзки контакти в областта. Викам, май това не е точно за мен. Имах един преподавател по български език и литература в гимназията, той ми е Адаш Мужеството, или я се казва той, и ми каза, ти що не пробваш, нали, толкова? Имаш такива извънкласни дейности, курсови, той правеше курс по журналистика. Той вика, ти що не пробваш, нали, да видиш това, дали ще ти хареса. Пишеш, нали, пример на статия. Нещо. Аз викам, какво пък да направя? Айде ще направя, нали, някакъв спортен репортаж за нещо, защото гледах някакъв матч, футбол, не помня вече и аз. Дали беше футболния предистика или някакъв друг спорт. Викам, ще го направя. Той гледа, чете, вика, ти май вика, това трябва да тръгнеш да се занимаваш, защото това се е получило много добре, харесва ми така, нали, имаше забележки сега. Не е перфектно, не съм някакъв гений и така нататък. Даде ми някакви насоки като какво да тръгна да търся. Аз пък взех, че се запалих. Взех, че ми хареса идеята, защото вече някакси бях тръгнал да се дърпам от правната идея. И взех, че ми хареса всъщност идеята за журналистика и така. И от първи курс в университета на стаж в телевизията и оттам на работа. А ти от първи курс си в стаж в нова? Аз съм човек, който никога няма да отрече това, че има огромен късмет. В много неща. И го ценя, разбирам го и съм благодарен за това, защото знам, че много хора пък го нямат този късмет. Първо, аз съм от София. Тоест, аз имам, нали, възможността да си живея тук вкъщи с родителите, тогава де, и да нямам
проблем с това да трябва да мисля, аз да трябва хубава на работа, някаква работа, където ме вземат, за да мога да си плащам, примерно, наем. Да. Или да се занимавам с общежитие. Или нещо подобно. Това е едно на ръка. След това, аз бях задочно. Не ме приеха редовно и ако бях останал на второ класиран, щяха да ме приемат редовно обучение. Обаче си казах, за какво ми е да минавам редовно, като първо аз винаги съм, между другото, на първо класиране винаги съм оставал на избор си. Никога не съм, в някакви случаи не съм ме приемали на първо желание, а на второ, да речем. И, като влезеш на второ класиране, там баба ти се качва след това, съответно, защото някои други са отказали и така нататък, да може да се предвижиш нагоре по желанията ти. Аз и това не съм го правил. Където са ме приели, там. Казвам си, такава ми е, нали, такъв ми е пътя, така да се каже. И си казвам, защо да се отклонявам от идеята за задочното, да тръгна към редовното, като всъщност на мен целта ми е по-скоро, част по-скоро, нали, да вляза в сферата, да работя, да си намеря нещо, което да ме вкара в сферата и оттам вече да тръгна. Ако искаш ми вярвай, на първия ми учебен ден като студент, аз отидах, застанах пред факултета по журналистика и си казах, след 10 години искам да работя в Диема. Аз в Диема работих, почнах да работя, това е било септември, първи ми работен ден е 1 май 2015 в телевизията. От март месец бях на стаж, но и тук пак идва ролята на късмет. Моя състудентка се оказа, че е Зайнеп. Маджурова. Да. Така. Душа човек. В смисъл, аз сега настръхвам, като е споменал. Няма, това е същество изтъкано от доброта. Аз така винаги описвам. На когото и да разказвам цялата тази история, като стигна до нея, нея винаги описвам като същество изтъкано от доброта. Нищо друго не мога да кажа за нея и даже такова хубаво ми става, наистина, емоционално, като казвам не, защото аз си викам, ами сега трябва да отида, нали, да я питам, не мога, нали, това е бати шанса, нали, получаваш, не мога да не отидеш да я питаш, дали в телевизията не си търсят стажанти. Ама си викам, какво ще я занимавам, тя, жената има толкова много работа, нали, занимава се тук, отделно дошла да се занимава, да учи, нали, да си изкара образованието, за какво да занимавам, аз тук някакъв льоли от 19 годишен дружбенски. Обаче един ден, такъв, събирам сили, отивам и казвам, извинявай, Зайнеп, не може да ти отнема няколко минути от времето. Като ми се усмихна, така, да, разбира се, какво мога да направя за теб, нали, кажи, така, викам, просто искам да питам, дали случайно в спорт нещо, знам, че ти работиш на телевизия, дали спорта не търсите стажанти. Тя вика, ма ти знаеш ли, че ние сме врата до врата с тях? Тя работеше на кафе по това време. Двете редакции са буквално врата до врата. Смисъл, както е тук, примерно, в спанята, там ти е хола, минаваш през вратата и влизаш от едната редакция в другата. Буквално беше така. Сега, нали, вече на основа сграда и не е така, но тогава беше така. 3 месеца ни вестни кост. Аз вече съм се отказал и казвам, те там търсят само някакви хора, дето да им носят кафето, там само с връзки мога влезеш. Защото моя досег до телевизията по това време е само като зрител. Аз гледам, примерно, Боби и Жоро Драгоев, нали, или Пепи Видов, който и да е Вики, нали, всичките влизат с един костюм с вратовръзка, с риза, викам, тия хора са супер звезди, нали, къде е така. Въобще не съм допускал, че, нали, мога да дадеш по къси панталони на работа. Буквално. В смисъл, тя е толкова е, поне в нашата редакция, така някакси толкова е, отношенията са толкова близки, приятелски между отделните звена, което е супер готино. И, нали, така, 3 месеца никакъв отговор от нея. Аз си викам, замина този шанс, няма какво остане. И една сутрин получавам съобщение във Facebook. Обаче съобщение от човек, който не ми е приятел. Тоест, това е тия message request. А това е така, защото тогава имаше кап на приятелите да си до 5000 в Facebook в това време, а тя ги имаше 5000. Защото, нали, тя е личност, която е позната много. И аз викам, а това е някакъв тук спам сигурно, какво ще го отварям? Викам, айде, дай да видя. Кой се е сетил за мен, за моят профил, нали, да праща някакви спамове, тролове и така нататък. И гледам Зайнеп. Викам, цъкам. Привет. На еди си коя дата, в еди си колко часа, шефа на спортния отдел Веско Василев ще те чака да си говорите за стаж. Wow. И аз седа и почвам да мигам на парцали, разбираш. И викам, това е, аз вече съм го отписал, аз минавам в същото време интервю за работа на друго място. Защото си казвам, нали, сега задочно, трябва да работя. В смисъл, искам да си изкарвам пари. Не върви само да разчитам. Аз ще вече на 19 години съм станал така.
И седа и почвам да мигам на парцали и викам, а, какво се случва тук? Отивам, това е времето и пак идва късмета. До тук си мислиш, че имам много късмет, нали? Обаче пак идва късмета. На Диема им трябваха хора, защото точно тогава те взеха български футбол. Ага. И на тях им трябваше изведнъж гръмна им екипа, трябваше, те бяха примерно 10 човека, на тях им трябваше да вземат много успешно още хора. Гледат ме, че съм на стаж. Очевидно, нали, аз сега на стажа не мога да кажа, че съм се разнотавил нещо такова. Напротив, защото дето бях, старах се да съм първият, дето отива и последният дет си тръгва. Така че да ми да попия, да покажа, че искам да съм там, и явно видяха и качество в мене. И един ден нашия шеф Веско Василев ме дръпна на страна. Добре, ти какво искаш от този стаж? Защото тук има хора, които идват, разписват им се, защото в университета ти изискват бележка за стаж, разписват им се бележките за стаж, след това стават и си тръгват, нали, и си минават и си следват образованието. Mm-hmm. Аз му казах, аз искам един ден да работя тук. И той вика, добре. И след няколко седмици или вече не помня колко какво беше, се получи цялата тази работа с български футбол, и той каза, бе, виж какво, ние сме готови, нали, да ти предложим работа за постоянно, харесвай да се праща, така. И от тогава до сега около 8 години. Ей, гад, кеф. Да, не мога такова, да повярвам. Звучи приказно. Да, то е. Аз така го усещам наистина. Нали, само хората да не си помислят, нали, че аз нищо не съм направил, съм си мърнал пръста. Не е така. Нали, давал съм си много от себе си и съм си минавал през големи трудности, вече и като назначен. Но реално няма да спъра да повтарям, че без късмета, който имах, нямаше да се получи нещата. Да, аз каквото е зависело от мене, съм го свършил. Нали, записал съм се да уча това и търсил съм усилено да шанса да си получа стаж или възможността, така да се каже, и така нататък. Развивал съм се в работата после. Но без късмета, ти колкото и да го търсиш, нали, това е точно като гол вчера. Ако не е в лицето на Нейтан Аке, Едерсон ще извади сигурно тази. Точно това ще да не е точно. Да. Той късмета идва, но когато го търсиш, нали? Не мога да седиш на едно място и той късмета просто нали, да те връхлите. Да, да, тя топката, нали, няма да рикошира, ако не я ритиш към вратата. Да, по същия начин и при мен. И просто едно такова... Съжалявам, че стана дълга историята, но да, просто... Да, не. Да. Това ми е на мен историята с журналистиката. И от тогава до сега, всеки ден, старание и желание да се развиваш. И знам, че ще правя грешки и ще продължавам да ги правя грешките. Но това е нормално. Много е хубаво, че се вижда се желание, вижда се старание и се вижда, че се... В смисъл, нали, никой не е... Някой, който е достигнал капацитета си и казваше, еми това е толкова, толкова може, а виждаш едно постоянно развитие на всякъде. Ето това е най-бързата рецепта, както е към самоубиеш, както се казва. Да. Като е към... В момента, в който си кажеш, аз вече знам всичко, това е първият момент, в който си спрял окончателно да ставаш за тази работа, както казвам. И така. Рано, вече направихме един час, обаче няма как да не минем. Значи аз накрая сега имам една нова рубрика, обаче първо да минем нова рубрика. Ти гледай са какви неща се случват тук. Аз съм си... Жоро жив и здрав да е. Обаче, ето, въпроси от публиката и първи от него. Колко близо е Артета до Пеп и кога Тотнам ще се завърне към характерната си посредственост? Към Спърси. Да. И те, да ти кажа, оня ден бяха много близо от това да са си абсолютно Спърси с тия 4 чести положения за 10 минути. На едни приятелчета гостувах в там един лайв и си говорихме и правиме такива прогнози за предстоящия кръг. Да. И те за Тотнам, аз викам Хикс. И те, кей, лут ли си и двамата? Тук двойки, как Тотнам ще бият? Викам, вие гледайте какво става. Сега ще стане Хикс. Mm. И като видях първото по време 0-0 и то с червен картон за Тотнам, викам, гледайте сега какво става. Ела сега да виж какво става. Пече се. Обаче, да. Ето че... Не, по някакъв начин, така, не, очевидно има развитие там, но... Имат много развитие, имат... Много интересни са, но аз смятам, че не е много далече момента, без цялото ми уважение към тях, доколкото е възможно, доколкото фен на Арсенал, но все пак професионалното уважение, което се изисква към тях да имам. Аз смятам, че при тях в един момент късмета ще свърши, защото при тях се случва точно това, късмета им работи. Имам предвид, това Жоел Матип да си вкара такъв автогол на края, при условие, че ти си с двама души повече на терена,
при условие, че ти отменили такъв гол на Ливърпул, не пак стигнахме до съдиите, и ти да не си го взел този матч 3-0 на почивка, както се казва, образно казвам, разбира се, и да трябва да разчиташ на автогол последната секунда, за да го спечелиш този матч, е ни късмет. Отделно, окей, те, че ги надиграха Лутън, зверски ги надиграха, факт. Вид, трябваше да ги водят 4-0 на 10-та минута. Факт, абсолютно. Ама мачът тръгва криво, не си вкарваш положенията, конят ти човек за такава феноменална глупост и ти пак без второто реално да доминираш чак толкова много, пак го печелиш този мач. Отделно преди това с Манчестър Юнайтед имаше мач, който и първите минути на този мач могат да отидат на всяка. Окей, тогава тот не игра по-долу, мога да кажа. Имат развитие, определено. Той пич по стеко го мене много на кефи, той техният тренер. Много интересен, много ми допада. Което е странно, нали, при условие, че е треньор на Тотнъм, пък аз съм фен на Арсенал, обаче не мога да кажа, нали, симпатичен. Има нещо в него, което ми е симпатично. Не, то по-опасно е, че на всички ни е симпатичен. Защото сега някакси... Да, странно е, но го има. Но аз смятам, че те са много зависими от Мадисън, от играта на Мадисън. И в момента, в който Джеймс Мадисън излезе от форма, ще е първият момент, в който Тотнъм ще има много сериозни трудности. Така си мисля. Така че точно привърженичката ще го кажа, обнадежден съм, че не е далеч в този момент. Колкото до Артета и Пеп, колко е близо и много. И вчерашния Марго показва, че е много вече. А реално не знам дали е дошъл момент, в който да ги слагаме на едно ниво тримата с Клоп, макар че аз към Клоп имам някои резерви и смятам, че той е поизпаднал вече от нивото на Пеп Гвардиола. Но мисля, че не е много далеч момент също. Ако Арсенал задържи представянето от сега до тая пауза, втората пауза за Арсенал, до същото ниво, на което го задържа миналия сезон, т.е. почти до края, до последния месец, мисля, че следващия сезон ще говорим, че тия двамата ще са най-добри мениджъри. Mm-hmm. Така си мисля. Така че хич не е далеч. Даже много, много, много писал. Нали, колко няма някаква мерителна единица, с която да отговоря. Ама много. Филип Йотов. И това ми харесва. Кой матч на Арсенал няма да забравиш никога? Филип. Понеже сме лични приятели с него, аз тук ме отрепва пак от не много време. Сега, те мачовете са много, дет няма да ги забравя, обаче на 1 октомври ми се случи нещо, дет наистина никога няма да го забравя. И имах огромната привилегия да отида и да изкоментирам Арсенал Тотнъм от Емиратс. Оня гол на парта и дето е аха-аха от центъра. Да. Бихме ги 3-1. Да, после Хари Кейн изравни от уста, после ами Джака вкара и Май Жесус вкара другия гол напълно вече. Е то матч, аз съм горе на трибуната на Емиратс и коментирам. До мен имаше един белгиец, там на другия край той един е такъв ред, нали, на трибуната, знаеш как е. На другия край бяха там пичовете, дето правиха матч. Той беше ранен матч в събота, значи са го правили BT Sport. Там бяха коментаторите на BT Sport, аз на другия край. До мен е един белгиец, защото той е буквално едно бюро, смисъл да видя колко влизам в камерата. Бюрото е метър и половина широко, половина е много. 1,20 широко. И сте двамата, защото аз съм един коментатор за там, той е един коментатор за българска телевизия и двамата ни слагат на тази позиция. Иначе, по принцип, те, нали знаеш, англичаните коментират по двама души. Да. И всъщност тази цялата маса трябва да е за една телевизия. А в случая те, понеже там са най-мират се и малко коментаторските места по принцип, и те я разделиха на две и сложиха на едното нова телевизия, на другото там белгийската. И само парте вкарва, аз креща нали там един на нова за Арсенал, нещо не помня там. Хората ще видят колко съм говорил на репортажа, сигурно всяко ми го спомена. И само право според така и то белгийц нещо ме погледа. Ама бързо, в смисъл, той нали, човек е свикнал явно, само погледаме така, вика, той е някакъв ненормалник. Продължава си говори някакви неща там, той беше с един тефтер такъв, аз поне съм с огромен лаптоп, 17-инчов, защото мислех, че това ще е добра идея, като си го взимах, че много груба грешка. Мислех, че ще ми е по-лесно да чета, защото нещо бях затормозен с очите, аз поне си носа лещи. И лаптопа през цялото време си стоя в ранеца долу в краката ми, защото това е наистина тясно. Ама адски тясно. Нищо общо с други стадиони. И лаптопа така, той е нашия от тефтера, аз от телефона и в едно цяло нашите вкарват, аз съм така. И кръща и
после слиза надолу за пресконференцията и си пее песничката заедно с феновете там. Пееха Сака е, не ми усмитрови. И всичките останали песни, да. И аз така си припявам с тях и си слиза надолу към. Това е, това е наистина мат, който няма да забравя. Е, да. Не знам какво траста. Това е. Е така. Е, пак, да. пак настръкам само като говоря за него. Това е вълшебно усещане. По-хубаво световно първенство, по-хубаво. Няма. Тъй, вкарват гола и усещаш как целият стадион почва да се тресе. И на мен ми идва и аз да почна да скачам с всички останали, защото аз го изпитвам също. Нищо, че съм на работа, нищо, че има някакво професионално изискване към мен. Аз на ръба съм да почна да скачам и аз и да пея и да фърля слушалките въобще да не пускам, обаче няма как, трябва да си спазиш. Да. Трябва да си свършиш работа. Та на нас коментаторите понякога ни е много трудно. Наистина ни е много трудно. Със сигурност. Да. Но това е наистина матч, който просто няма да забравя колко. Много велик матч. Я виж интересен въпрос от Тишо. Защото знаем, че си любител. С коя рок група би сравнил Арсенал? Е, това е много хубав въпрос. Да. Да пускаме едно такова a few minutes later. не знам. Айде да кажа, смисъл, с ясното съзнание, че удобивам въпроса. Айде да кажа любимата. Айде да, обаче, защото нали любимият отбор, любимата, обаче... Да. Обаче проблема при мен е, че любимата се мени. Това е много, много променлива. Защото всеки ден е различно. Нали? Дали ден ще слушам, примерно, любовни рок балади на Бон Джови, или на следващия ден ще слушам, примерно, нещо по-модерно като Disturbed или God My Big. Смисъл, вау, нямам идея, наистина. Обаче ти кажа, кой може да ти каже отговор на този въпрос. Защото моя колега и приятел Жоро Драгоев, който също е коментатор и също е фен на Арсенал, е човек, който е незапален меломан на следващото ниво. В смисъл, аз много се обзалъжа, че ако него го оставиш в една стая да говори за музика 3 часа, без да пуска музиката, ти ще искаш да... Какво 3 часа? 24 часа да ти говори за музика. Значи, той е... Позволи ми да те помоля да му зададеш това въпрос. О, с удоволствие, защото със сигурност го каним и него и имам огромно желание. Ще направим и с него един епизод, така, със сигурност. Да. Плюс това той е като и основател на фенклуба, между другото, не знам дали хората го знаят. Да. Много би си скефил според мен и на този въпрос наистина той ще мога да ти отговори супер конкретно с примери, с аргументи, защото аз съм лайк. В смисъл, аз съм фен на рок музиката, нали? Обожавам, те видях, че има такава снимка с китара, де са ми сложили една. Опитвал съм се да се науча да свиря, колко съм успял е друг въпрос. Нали? Посвирвах някои парчета, така да кажа, но реално да абсолютно лайк съм, та не мога да дам хубав отговор на този въпрос, затова просто ще си кажа едно тривиално с любимата и ще оставя отворен край за този отговор, за всеки фен да си каже той с кой би е свързан. Не знам, аз наистина не мога да откъде. При мен музиката е вдъхновението за всеки отделен ден. Не мога да, аз не съм поклонник на един стил или на една група или нещо такова или на един изпълнител. Просто любимо, да. Като Арсенал. Добре, Цецо пита, поздрави. Българското знаме отново вчера беше там. Велико, това ми пълни. Не, пълни всеки път, даже, човек. По време, като коментирам и го казвам. Всеки стара път, се доста често да го кажа, защото това наистина. Само, че неговия въпрос, някакси можем да го... Така вярвам, че няма да се разсъди. Не, че ако го прескочи носа, то е кои са твоите топ 11 за всички времена на Арсенал? Някакси то изисква... Това е цял трактат, мога да се направи сигурно. Да, сега не е много... За всички времена при мен е криво, нали, защото аз съм от по-малките хора. Да. Като възраст. Все още. Аз ще кажа по един в линия на бързо. А обаче Анри ще го бъде за халф. Какъв офанзивен халф и един полудефанзивен шестова. Нали? Има няколко души, които за мен трябва да влязат задължително в това нещо. И за мен, нали, за мен лично, Оливие Жиро. Аз не мога да го прежаля този човек, че го подахме на Челси и за жълти стотинки. А Анри, защото с Анри съм израснал. Фално. Санти Касоро ми е адски любим играч. Също. Ние не бяхме вкарвали гол с глава
цифрово време от центриране. Той е Санти Касоля два пъти сложи на главата на Жирота, бихме ни указал един мач преди колко години. Тук трябва да сложи някой защитник сега. И айде врата, ще кажа и Дейвид Син. Нали, е тази група от хора, непрежелими ще ги кажа, и Патрик Виера. Ето, за мини футбол ще събереме мини пети. На малки вътрешки пети. Е така. Просто защото знам, иначе ако тръгна да мисля наистина, защото най-много време пък. Не, така. Предполагам, че ще станем скучни, но да. Без тия няколко дете сега ги изредих, един естор, като ми няма да съществува в никакъв случай. Ето, Лъчо Левтеров задава даже два въпроса, ама те на първия отговорихме, защото е за смените, за широчината на състава и различна ли от тази широчина на Сити. Тук мисля, че доста подробно говорихме, имаме. Но втория е интересен, защото е, дали според него има някой друг основен съдийската бригада, който не беше на мнение, че Ковачич беше, за това за червения картон също говорихме. Но, смяташ ли, че такъв тип решения като вчера признатия гол на Аки срещу Фулм, признатия гол на Брентфорд миналата година, непризнатия на Луис Диеза, поставят отборите в различни условия в борбата им. Ето, това е интересно, но не знам дали то... Поставя ги. Неумишлено, убеден съм. В смисъл такъв, много съм далеч от мисълта да твърдя, че някой съдя тенденциозно отива и казва, аз не си ще отежа главата, примерно на Арсенал или на Ливърпул, или ще направя така, че Брентфорд добие, защото са ми симпатични заради метода на работа, или искам си ти да продължава да шампион. Много съм далеч от тази мисъл. Но реално те поставят с различни усещани обувки, както искаш го наречи, защото това, което се случи с Ливърпул, примерно, е много гадно. Е, да. И реално съдиите, аз съм убеден, че и на съдиите, даже вчера гледах едно видео на Майк Дин, беше гост на Sky Sport, там имаше един панел от 6 човека, където искаха да го разкоцят общата, да го питат, абе, вие трябва да може да спрете този мач и да кажете, ние сега трябва да вземем морално правилното решение, да кажем кой е гол за Ливърпул. Обаче аз го разбирам и него. Той няма протокол, по който това да го направи. Защото после ще слезе, в случая на собственика на Тотнъм, ще каже, абе, пичове, какво правите, защото вие сте си допуснали грешка, ми окей, хубаво, откъде на къде, кой решава, нали, какво е това морално право и така нататък. Вие нямате протокол, по който да кажете, тази играта трябва да върнем назад и да подновим с гол. Аз искам аз да преиграя на матча. Защото Юрги Клоп говори за преиграване на начин. Да, обаче, ако обърнеш палачинката, също следва от друга страна. Та, от тази гледна точка съм убеден, че не е умишлено това, което го правят съдиите. Но те поставя в различни условия. Няма как да не те поставя в различни условия. Тоест, ти почваш да се чувстваш угнетен, ощетен, нали, разочарован, и то затова и виж, че всичките треньори гледат да казват, нали, в един момент от интервюто, то пак като клише се превърна, ама аз по-добре да не казвам, да не ви отговарям повече, защото ще ме глобат много солено. И Клоп го каза, и Артета го беше казвал, и Кори още не. И така че кофтие. Кофтие със сигурност и малко или много според мен те поставя в различни измерения, защото ти като отбор си казваш, бати, тъпто, ние днеска играхме за точка, бяхме се взели и накрая какво стана? Някакво там тъпо съдийско решение ни предсаква. Mm-hmm. Така че да. Добре. Но не е умишлено. Предлагам да завършим с моята нова любима рубрика, която е с Блиц въпроси. Добре. Те са малко, колкото успях да измисля, но са нищо такива, да. Те са бързи, са такива сръчни и така. Я да видим сега, че той и за мен е експеримент. Добре. Нищо да? Започвам. Аз съм отворен към такива идеи. Давай. Ето. Сол Кембъл и Коул Туре или Салиба и Габриел? Салиба и Габриел. Арсенал печелят Висшата лига или Шампионска лига? Висшата лига. All day. Добре. No pressure. Сега, ти коментираш световното с България на финал или финала на Шампионска лига с Арсенал на финал? Световното с България. Е, да. Окей. Приемаме. Прекнало е. Няма шанс да го видим и затова. В смисъл, съжалявам, че говоря така, да е. Дано да се променят нещата, ама. Дано. Ама според мен няма шанс да видим такова нещо. Тук това го казвам това. Нарочно провокативно е. Разбира се, играеме си. Така. Ето, ще между другото, преди ти да го кажеш, аз го бях написал вече. Рай или Рамсдейл? А...
Май по-скоро рая се пак, въпреки всичко. Да. Ма не мога, не, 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 не мога, човек. Не мога, не. Не. Е, така е. Не, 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 аз не ги, аз ги обожавам и двамата. Не мога, Рамсдейл много обичам. Сега, плюс това съм правил интервю с него. Мога го. Ти си водиш на студиото. Гост в студиото ти Анри или Иан Райт? Ай, добро! Райт, по-забавно ще. Съгласен съм. Андри ще е по-съдържателно, може би, ама Райт по-готов. Сега, тук, опит от мене за, може би, тъпа смешка. Диема Спорт 2 или Диема Спорт 3? Е, 2, много ясно. Много ясно. И сега, за финал, пряк свободен има за Арсенал. Йодегор или Фреди Люмберг? Нито един от двамата. А, добре, кой? Санти Касаро. Добре, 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 приятел. Казах ти. Добре, добре. Добре, добре. Да. Мисля, че беше. Имаме успех. Това е много яко. Това ме изкеш много, честно. Беше готин. Да, много ми хареса. Благодарим Жорка за тази идея. Жив и здрав. Много яко. Той ми прави, викам, що да не направиш? Викам, а, така. Ти сам ми дава идея. Аз съм фен, да. Да, фен съм, това определено. Добре. Илия, благодаря ти много. Его, час от 20 минути вече си говориме. Голям кеф. Може още толкова. Със сигурност може. Да. Но след това матч, наистина, сега има две седмици. Следва и гостуване на Челси. Там също ще бъде интересно. Така че запретваме ръкави. Сега дали няма да ще гледам или няма да гледаме национални отбори. А, ще трябва. Да, работя. Да, ще да, трябва. Да. Но... Да. Много ти благодаря за поканата. Огромно удоволствие ми беше. Това е наистина част и колко казваш там и половина, не го усетих. Изпих си кафето с тема за Арсенал, с тебе, с нашите приятели от фенклуба и всички останали, които гледат. Покорно благодаря. И една покана за финал към тебе. Час по-скоро в студиото при нас. Това пък е... Ай, жесток кеф. Не, много ще ми е приятно. Стига да искаш и да имаш възможност. Аз вярвам, че с колегите и на колегите ще ми е интересно. Или пък при мен, или при някой от измежду Жоро и Виктор. С удоволствие бихме се радвали да си наш гост, така че с много голям кеф. С огромно удоволствие. Аз също ще... чакай сега, че... Стана ми хубаво. С огромно удоволствие, по всяко време стига, разбира се, понеже мачовете са през уикенда, аз уикенда имам представление, но пък някои уикенди нямам, въобще е сложно, но стига да имам възможност, с огромно удоволствие ще се включа. Супер. И за мен, да, ще е голям кеф. А пък ето, сега да напомним като за финал, хората в неделя на благотворителния турнир, като в същото време, ето аз до сега не съм го правил. Следващата седмица, т.е. тази седмица вече, ние сме понеделник, заповядайте, знаете, Младежки театър Николай Бинев, аз тази седмица имам представление, те са така наредени, че сряда, четвъртък и петък. Така че, който и от трите дни да изберете, Младежки театър е отворен за вас. Аз ще съм там и ще ви очаквам с огромна усмивка, така че, нали сте фенове на Арсенал или не, взимайте половинките си и заповядайте да се изкефите, защото вярвам, че има какво да се види и имаме хубави представления. Така че, благодаря ти за този разговор. Хубава седмица, хубави две седмици след вчерашния матч. Мисля, че спокойно може да си ги изживем и да се накефим. На всички, и честита победа. О, да. И значи, до скоро. До скоро. Чао на всички, беше ми много приятно. Благодаря. Чао.